И добре на всички в едно ново видео. Това видео ще ви покажа как лесно да вдигате рангове в Fortnite. Бях Gold 1, сега съм Platinum 2 с този метод. Така, метода, който ще ви покажа е влизате в Battle Royale. И така, след като вече играта не е пуснала Battle Royale, това, което трябва да направите е да скочите и да сте АФК върху някои от тези дървета. И да, цяла игра следите АФК върху дърветата и тъй като ранг системата отчита плейсмента ви също и вие вдигате ранг. За голд е някъде около 20% вдигате, ако оцелете до 7-6 място. Те са много на това дърво. Ето къде е дървото. Както виждате, от 78% Platinum 2 вдигнахме 90%. Та да, хора, успяхме да щупим Fortnite. Ако искате още видеа на тази тема и Fortnite като цяло, абонирайте се за канала и харесайте видеото.